Купим кръв на запад и два холестерол. Идеално имам да си кръвни места. Можете ли си ги направи? Може там да си ги направи. Една е добра да разправим, ако да напишем На 23 февруари часа, ние си може да обади, ще го коригираме. Може и малко место. В момента не беше да говорим за часа малко. А ти си запишем си. Те да кажат, че да се прави. Те съм да си направи часа края. Аз ви направя за нещо, но не да... Тежко.